Здравейте! Днес ще ви разкажа как да отпуснете човека до себе си. Как да отпуснете човека, който не изпитва същите чувства, които изпитвате вие. Човека, който по някакъв начин прекрати вашите отношения, приятелски или по-любовни отношения. И как да отпуснете този човек. Как да спрете да мислите за него. И стъпката е само една. Да спрете да търсите проблема в себе си и да разберете, че всеки от нас има различни гледни точки, различни мисли, различни представи за външния вид. Как трябва човека да изглежда, как трябва да се държи. Всеки от нас е израснал по различен начин и това е нормално всеки от нас да вижда нещата по различен начин. И не трябва да мислим, че щом този човек не ни харесва, проблема е в нас. Дам един лесен пример. С приятелката ми, с която се познаваме от деца, с която имаме почти едни и същи интереси, почти едно и също мислене, веднъж сядаме на бара и минава едно момче. Много красиво за мене, при което аз казвам: леле, виж го, това момче е много симпатично, много красиво, много ме привлича. При което тя ми отговаря: леле, ти добре ли си, какво си намерила в него? И ето, това е. Всеки от нас има различно мнение. Всеки от нас има различен начин на различни представи за идеалния си мъж, за идеалната си жена. Различни представи за всичко. И какво? Това, което приятелката ми не го хареса, прави ли го този човек грозен? Не. Ще се намират още стотици хора, които ще си кажат: леле, този човек е прекрасен. Ще се намират още стотици хора, които ще кажат: не ми харесва, не е моето. И това е нормално, ни трябва да го разберем. Как тогава този човек е бил с мене сумата и време и от нищото му изчезнаха чувствата към мене? Дали проблема е в мене? Дали съм качила някой излишен килограм? Дали нещо ми излезе някоя пъпчица на лицето? Дали нещо стила на обличането ми спря да му харесва? Дали нещо трябва да се променя? Ако се променя, ще ме хареса повече. What? Това е безсмислено. И ако почнеш да се променяш за този човек, само и само този човек да те хареса, повярвай ми, няма да те хареса. Ако мислиш, че ако свалиш 2 кг и този човек ще почне пак да те харесва, жестоко се лъжиш. Ако този човек спре да те харесва, изчезнали самочувствата, просто безсмислено да правиш каквото и да е със себе си, за да го накараш едвам на сила, за да те хареса. Безсмислено е. Отпусни го. Кажи си: окей, не ме харесваш, окей. Имаш си на идея още колко хора има на цялата ни земя. Милиарди, с които още не си се запознал. Ти вместо да си намериш ново хобби, вместо да излизаш с приятели, вместо да се забавляваш и да живееш най-хубавия си живот, ти ще се променяш за него. Безсмислено. Гледни го от друга страна, че всеки, който е бил в живота ти, приятел, непознат, познат, гадже, няма значение. Всеки, който се появява в живота ти, с който си имал комуникация, се появява с причина. С определена причина. Да те направи по-силна, да ти отвори нещо, да те нарани, за да паднеш и да станеш и да си кажеш: аз мога повече. И ще ви дам един пример от личния ми опит. Аз съм била привързана към един определен човек. Не можех да живея без този човек, повярвайте ми. Просто привързаността беше луда. И знаете ли какво? Тази привързаност е само защото в главата ни си представяме нещата по различен начин. Всичко идва от нашето въображение. Тоест този човек не е бил нищо подобно това, което съм си го представила в главата. Все едно да четете книга, там да има описание на персонажа. И вие си го рисувате този персонаж в главата. Този персонаж може въобще да е нищо подобно с това, което ви е в главата. Но понякога трябва да свалим розовите очила и да погледнем реалността. И така де, заради тая привързаност аз не можех нормално да живея. И знаете кое най-много ми помогна? Думите, казани от професора по психология. Веднъж седях на лекцията ми по психология и професора е казал: ако искаш да отпуснеш човека, кажи му благодаря. Кажи му благодаря за всичко, което е направил за тебе, дори да не е материално.
Кажи му благодаря, независимо колко те е наранявал този човек, дали въобще с нещо ти е помогнал. Просто кажи благодаря, отпускам те. И не е нужно да му пишеш цели романи с благодарение за това. Не. Кажи му, ето, представи си, че този човек е пред тебе. И просто затвори си очите и си кажи: благодаря ти за всичко, което си направил. Че си бил в живота ми, че с тебе имах този опит. Благодаря ти за всичко. Отпускам те. И повярвайте ми, това минава. Колкото и странно да ви звучи в момента, но тази методика наистина помага. Така че разберете, че не всеки ще ви хареса, не всеки ще ви казва мили думички, не всеки ще иска да е с вас. И това е нормално. И проблема въобще не е във вас. Всеки е красив по-своему. Всеки е уникален по-своему. Всеки е индивидуална собствена личност. Така че не се отказвайте и не си мислете, че проблема е във вас. И просто си живейте с мисълта, че на Земята има хора, с които още не сте се запознали. Милиарди хора, които ще влезнат в живота ти и ще излезнат. Но ще дойде момента, в който ще срещнете и вашия човек. Каквото и да става, където и да ходите, каквото и да се случва, съдбата ви ще ви съединява. Както се вика, с човека, дори ако живеете в един блок, врата до врата, ако не ви е писано, няма въобще дори да се засечете. И както се вика, с човека, с който сте от различни села, градове, да отидете на центъра и да се засечете с него. С вашия човек няма никога да се размините. Помнете го. А всичко останало просто го приемете, отпуснете и продължете да живеете.